Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 13 часа. В навечерието на посещението на министър-председателя Бойко Борисов в Москва има развитие по енергийните теми в Европа, които засягат и България. Европейската комисия се споразумя с Газпром, руската фирма да спазва европейското законодателство и да не използва в своя полза монополното си положение в Централна и в Източна Европа. Това стана, знаете, след дългогодишни трудни преговори и заплаха от 6 милиардна глоба. Въпросът е как България ще се възползва от новите условия и дали втората тръба на турски поток, за която Москва се споразумя с Анкара, да излезе на европейския бряг на Турцията, дали тази втора тръба ще продължи към България или към Гърция. За всичко това ще говоря с Христо Казанджиев от Българския енергиен форум. Добър ден, господин Добър ден Казанджиев. На вас и на вашите зрители. И благодаря, че сте с нас. Ще чуете и коментара по темата на евродепутата Светослав Малинов от ДСБ. Другата тема, която със сигурност ще бъде в дневния ред на разговорите в Кремъл, е евентуалният рестарт на проекта АЕЦ Белене, който, знаете, среща силен обществен и политически отпор в България, но е много изгоден за Росатом, защото руската фирма би искала да прибави в портфолиото си и строеж с двата стари, но закупени след арбитраж от България атомни реактора. Както ще говорим с Йордан Йорданов, бившия директор на АЕЦ Козлодуй, тези реактори в България се различават от така наречените хибридни руски реактори, които сега са в Унгария, в Чехия и в Турция и предполагат национално или европейско съучастие в централата, както и различно от руското атомно гориво. По тази тема и по други горещи въпроси ще говоря до вечера с специалния ми гост Томислав Дончев, заместник министър-председател. Има важно развитие в Турция, в Италия и в Испания. В Италия назрява конституционна криза, след като Джузепе Конте подаде оставка, защото президентът Матарела отказа да приема състава на новото правителство, в което отявлен евроскептик беше предложен за министър на финансите. Президентът каза, че и дума не може да става за риск за спестяванията на италианците, но крайно дясната лига и популистското движение 5 звезди отказват да приемат нови избори, обявяват се за импичмент на президента Матарела и твърдят, че Италия се управлявала от Германия. Иначе горещо наистина в Европа, защото Испания е също на прага на правителствена криза, след като управлението на Мариано Рахой е застигнато от корупционен скандал. А в Турция Ердоган е пък застигнат от финансови проблеми след рекордното обезценяване на лирата в края на миналата седмица. Това принуди президентът да отправи драматичен апел към турците. Извадете доларите от поддюшеците и ги обменете в лири, за да подкрепите националната валута. За сега, дали заради повишаването на основния лихвен процент от Централната банка на Турция или поради интервенцията и на валутния пазар, лирата успява да достигне равнището от средата на миналата седмица, но не и от началото на този месец. За всичко това и за реакциите на пазарите за кризата в Италия и това, което се очертава в Испания, ще говоря до вечера пряко с финансиста Борис Петров. Две думи за времето. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Днес ще бъде слънчево, след обяд в Западна България ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност. Ще превали, възможно е и да прегърми. Максималните температури ще бъдат между 25 и 30 градуса, в София около 26. По морето ще бъде предимно слънчево, след обяд ще има разкъсана висока облачност, но няма да има валежи. Максималните температури ще бъдат между 22 и 26 градуса, температура на морската вода 20-22 градуса. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Сега може би е зелена картата, но нали си спомнете през зимата. Ето как се прави в Европа за справяне с замърсяването. Общинските власти на Брюксел ще повишат 6 пъти данъка за дизеловите автомобили като цяло. Като плюс това ще бъде забранено регистрирането на стари дизелови автомобили. За сравнение в България се предвижда с около 15% да бъде увеличена еднократната екотакса на старите автомобили, което от сега е ясно ще има пренебрежимо малък ефект.